Си на борда тръгва в тъмната част на денонощието в разрез с абсолютно изричната забрана на Министерството на образованието и науката. Час и половина по-късно същия този автобус пристигна в Бургас. Инспектори от Държавната автомобилна инспекция и Комисията за защита на потребителите вече очакваха автобуса за проверка. Знаете, че има и спусната наредба на Министерство на образованието, че нямате право да возите ученици в късните часове на деня. В тъмните часове. Не знам, съм запознат с това. Знаете, че нямат право ученици да пътуват нощно време? Знаем, че нямат право да пътуват нощно време. Добре, но защо са в този автобус в 3 часа сутринта? Защото трябваше да тръгнем достатъчно рано, за да можем да вземем децата от Бургас. Това не е оправдание, нали? Разбира се, че не е оправдание. Госпожа Пенчева, вие ли сте? Здравейте, вие сте ръководител на бургаската група. Да. Нали знаете, че ученици нямат право да пътуват нощно време? Затова трябва да попитате фирмата. Не мен. Тоест, вие като учител за първи път сега от нас ли го разберете това, че ученици нямат право нощно време да се движат в автобусите? От вас го разбирам, да. Абсолютно от вас го разбираме това нещо. Тоест, ако не ви информираме ние, няма как да разберете за наредбите и изискванията на Министерство на образованието и науката. Невероятно! В 6:30 часа, т.е. вие трябваше да тръгнете след 3 часа и половина, нали? От това, което е написано, така излиза, но когато от фирмата ни се каже, че трябва да тръгнем по-рано, не е наша вината. Каква е логиката тогава на тази забрана? Връщате към мен за тя. Просто вашето лично мнение. Ами по принцип, да, би трябвало да има, нали, що ме прието със закон, явно е правилно. Друг е въпросът, че може би не се спазва. Как върви проверката? По-установихме до тук. Установихме, че извършва превоз на ученици международен през тъмната част на денонощието, за което му съставяме и акт. Това, което виждаме сега тук, нормално е. Това е грубо нарушение на закона. Съда. И то на член 31, на 26 и 28. Добре, това според вас първата подобна екскурзия ли е с ученици нощно време? Колегата ли? Не, и трябва един път за винаги да се сложи край. Аз констатирах, че Виж ма. на ученици Виж ли от чуждоезикова гимназия в тъмната част на денонощието, което е нарушение на изискванията на закона за туризъм. Сега, като всички бумаги тук, всъщност автобусът трябва да стои докато съмне. Ние няма как да го задържим автобуса, за съжаление. Автобусът продължава към маршрута, това е. Законът така е направен, че вие не можете да ги задържите и ги пускате пак през нощта да пътуват. Точно така се получава. Няма нищо. Продължават се по пътя, това е. Съставени. Със скъп телефон свети, гледай го. Поредно безумие. Автобусът нарушава забраната за превоз на ученици през нощта, но след написването на акта, съвсем спокойно може да продължи пътя си тъмното. Явно законите и наредбите е трябвало просто да замажат очите на хората след няколкото трагични инциденти. Скъпи приятели, от Дай Бургас си свършиха работата, но всъщност нямат право да задържат автобуса докато съмне. В 4:20 сутринта той отпътува за Испания. Така, факт!